Здравейте, приятели! Днес ще се обличаме ефтин джоз за едно изключително важно мероприятие, от което пряко зависят бъдещето, здравето и живота ми. Става дума за рождения ден на свекървата. От сутринта умувам дали да не се изплескам на повода с ейта сарокля, която поразително прилича на комбинезон с ресни и на всичкото отгоре има цепка на гърба, която стига буквално до цепката. Но моята свеки е мечта и е последната в списъка с роднини, която заслужава да й причиня този кошмар. Всички други умната. Ще минем по-скромно и ще си обоя и тези дънки от синсей за 13 лева. Ще си облека две блузи, защото навън е минус 160 градуса, понеже свекито като типичен коси рок реши за рождения си ден да отвори сърцето си и да раздава любов на вселената. Прилично се получи деца вика да ни дразни окото. Блузата е от втора употреба, а този половер е за 10 лева от Елси Лайкики. Ще си обоя тези болчи с деликатни чалга елементи, понеже са по-представителни от апреските, с които се разнятам. Напоследък, свекито все пак не е поканила на рожден ден в ресторант, тя ни е някаква скрънза тук да ме гощава на рождения си ден с боб чорба в тях. Матоснаха като мен, ако ни я гостиш с суши, калмари и блек енгъс, не знам каква трябва да е. Сега, за да нарече, че нещо и наметвам с тази леко траурна в горната си част визия, ще си наметна ето това пълтенце в цвят мента, което ми е за 40 лева от Елси Лайкики, но е на около 5 години, така че да го търсите няма го намерите. Шантока ще е там, защото днес по разбираеми причини пари не ми трябват. Ето го и подаръка на свекито, който съм опаковала саморъчно с хартия първа употреба, понеже тя заслужава най-доброто. И даже китка съм изела и то не каква да е, жасмин. Повечето от вас преди срещи с свекървата пият обикновено ксанак с водка или в най-добрия случай валериан. Аз обаче ще си изпия едно феминч. Това ми е любимия продукт на Българ Биочик. Сега започвам нов курс, след като се направих кратка чипка и все пак, за да ни изтърва нервите по време на тази вечеря, ще ударя едно феминч. Вие вече се знаете, но старата класна пак да се преподаде урока, пием го за хормонален баланс, за да сме здрави тука и тука, ако ме разбирате, за да сме с висок имунитет, щастливи, прекрасни и сияещи. Айде, отивам да празнувам, нямам търпение да полея свекървата и искрено съчувствам на всички, които искат да прелеят тяхната. Ма веднъж па и аз да извадя късмет, от мен само комета като цяло ни ме е удрала, иначе добре си върви живота, добре. Гледайте и завиждайте каква ми е мацурана, ама други синове няма.